всичко започна два черта е такива. Защото взех да чиста в градината и тия столисниците, острите да ставят са. Да. Зафанах тума на боди, тук на драма, на боди, ма века на еба си майката, ръката не става нищо. Да. Човеки си купиха и такива ръкавици още. И те са по 2 лева. Да, толкова. Кого мисля аз по 2 лева, я да има тук е за... градината. За градинската работа. Не съвсем друго, но на другия ден с ръкавиците вече изчистих дня и сега имам още 2 или 3 листи, кога да чета още. Е, ще ги оправиш. Да, днеска може и ако ми стане малко време. Да чиста още един поле. А, те. Знам го за врата. Докато се навра да почна да ги да. Чистате. Айде, печо. Ще ги оправиш. О, да. И на мене. Thank you.
Passi che fa!
няма Петя. Ще се видим долу. Аз съм от тука, Петю. Да. Айде, чао до следващия път.
като роботи върви ти, бе. Тук бе, искам да ядам. Туй, туй.